Zornica, Vancouver. Как е настроението? Она Монтели Мора? Вижте какъв късмет само с това прекрасно време днес. И сега отново включваме интернационално участие за нас българите, но всъщност местно, защото следващата група е от Монреал. On invite sur la scène École de danse Les Étoiles Filantes qui vont nous présenter l'Uréelle de Soucoupe Volante. Applaudissements. Thank you.